До мен е Лица Тодорова. Намираме се в Magic Vocal Room при нашия домакин DJ Lime. И ще се опитаме да проведем едно импровизирано интервю с Елица. Като първен въпрос е: какво дете беше Елица? Беше ли келеш? Бях много дива. Живеех в Африка с моите родители. И близо до морето. Там имат океан, нямат море. Близо до океан, Средиземно море там. Това е твърде. Казва се Magic Vocal Room. Magic. Това не беше нашата изненада. Добре, а как се свърза с африканските музиканти? Скрити имаше концерт. Не е възможно. Така как се свърза с тях? Имам чувство, че съм от планетата на Близо си войската. Ще пееш накрая. Сега имам въпрос. Как се свърза с африканското племе от вас? Значи, африканците ги познавам от природата. Не така. Те са супер слънчеви, много лъчезарни хора, въпреки че са много бедни. са едни от най-позитивните хора, които са. Богати по душа. Свирят на автентични перкусионни инструменти. Са супер диви. Леле, майко! Нямам думи. Има една рубрика No Comment. Тази е друга рубрика. В момента съм в Magic Vocal Room. И така. Не е истина това просто. Добре. Не, добре. Можеш и по-добре, сигурно съм. Окей, каква част от твоя перформанс е репетиция? И каква е импровизация? По принцип, като си имаш ваш перформанс. По принцип 50 на 50. Това не е 3 в 1, а е 50 на 50. 50% темите са договорени, другия процент са импровизация. Ако попаднеш в такова студио, като в момента става 3 по 50. Става нещо от планетата Мелмък. Добре, след Евровизия ти си световно популярна. В твой личен план с кого като артист световен план би искала да запишеш? Ще звънна на Мадона. Ако извънжам сега. Сигурно ще го изпознае. Ще те хареса за следващ сингъл. Аз не съзнавам. Тембъра. Бих се радвала. С 50 Cent може да направя нещо. Добре. Фолклор с хип-хоп не е правено все още. Как би сравнила експириенса в Magic Vocal Room и в нормално студио за теб? Била си в много студия. Понеже отдавна ти готвим тази изненада. Тук се чувствам като Алиса в страната на чудесата. Наистина аз харесвам много приказките, фентази стилистиката. Това абсолютно се вързва с моите фентази светове. Вълшебно.
Добре, ще помолим да изпееш нещо за нашите зрители от BeLive. Добре. Само ще помолим диджея В някакъв режим с аутотун или нещо по-певческо. Добре. Ще започнем с нещо по... Не. Етно, не хаос. Или без инструментал. Може да си направя една... Нека да пробва директно върху хаос ритъм. Не знам къде сме вече. Спри хаос музиката. Спри. Една народна песен, българска, чиста. Да. С възможно по-малко изручване. Да, за да... Като Чувам какво експеримент. правя всъщност. Да. Отишла. Мисля, че съсредоточаването е доста сериозничко. И към не се смея. Какво става, брас? Дуй, прос! Може ли за малко си чуя реално гласа? Яна! От това, ако издадете албум, ще има милиони продадени копия, сигурно с думчика пак се продължи от пак се Нямам. Велико.